Tamo gledaj. Gej si go Naco. Taj pa sem prišel. Ručkaj ga malko. Ja. Aj. Necko. Aj, vidiš ovo nameo, aj, vidi nameo. Nameo što ovo vidi. Aj, pogledaj go nameo. Ajde, kaj. Aj, gusni ga malko, aj. Što aki mu ručkaš nogat? Aha. Ajde, Bruno. Nacko. Što ti je, Naco? Meo da ne te boli? Cirkus. Ajde da te cune malo, Ajde kaj? da se igrame. Malko da te cune, ajde. Ajde. Ajde ti malko. Ebe ti pedere, ebe ti. Oho. Работа да не е устанала. Na kuru li žive? Масажа. Чекай сега. Да видиш. Nadravi go lepo. А педерска работа? Vidiš? Bruno! Vidiš? Vale. Liže. Бари се да се означава. А кай да те рати? Ладно. Ай. Бари се да се означава. A boj tam. Taj pa kroče. Закачива ги. Ja pa. Чек са. Čucla je Ivo tamo. Така съм го потавил. Оп. Če pa da brzeva taj gotove. A, na guzu. Помни. Еще поблизко так гледай. Айде. Що ви 20 лижите? Нацо бе! Види чъркича. Ай, сада. Качи се. Aki ima. Сакам се на место. Ajde го нападе. Ajde бе, другар, дойдех. Ajde бе. Čekaj, не е готов. Сега на ногата. Аха. Не, бе, друга работа. Да, ба šta pravi? Ajde, Naco. Naco. Koja su interesni. Види сега. Bruno. Cucni го малко, ajde. Cucni го малко, ajde. Ajde, хвати го на ногата. На ногата. Какво те слуша? На ногата малко, ajde. Ajde на ногата малко. Ajde, така. Паца му е. Айде. Абе, животини, от Любов. Много се сакаме. Така каза си изнервирано. Че те смееш, горе. Гушка. Ай се. Любов моя. Ушите ти ручка малко, а? Не, и taj мачора целиот пат. Айде, сега майка. Ай сега ти на него. Жив Ай, на интернет право. Да гледат. Ки има сега, она на мене, я на нея. Да. Види какво по-лекичка. Да не спогреда. Нещо много Нежно, бавно. много нежно. Окото ми иска, бе. Бойки му се. Ушето ги ти ручкам, малото ушенце, а? Малко да го изгреда и... Види злата е с задните изпред. Цял ден така си изяпаш от них. Айде, остави ги. Не се замарат за нищо.
Ajde. Bruno. Bruno, погледни малко. Гледай тука. Гледай тука. Бруно. Сега се нанута, тай ки избега. Поглежи. И що погледни тъй? Сакаш само си. Изгледа се шо. Тури го скут. Да, не сметам сега, тежко. На, Бруно! Бруно, ел! На! Бях ти фир. Пашката Саша. Сак избега тай го. Тръгни се, бе. Место ми взема. Жудин. И тай се намести. Айде, само ке го масира. Чек, сега ти да видиш. Как знаят, па не се... Не се... Така само, да. Айде, борба, айде. Туш! Опа, да. Туш! Туш! Не го пущай! Туш! Как е падне, види. Туш! Оп, Туш! уйде. Туш! Браво! Браво, Нацо! Пак да бъде. Да. Браво, Нацо! Но, И тая е на клип. Бутни го доле! Бутни го доле! Иска пак да Бутни го доле! грибната това. Така. и малко да закачам и те, майко. Какви ще... Много се ми смееш. Давай, Боженчики, са кики. Готово, айде. Доста! Доста. Пацулът.